Здравейте, приятели на туристическо дружество Юндула! Днес ще ви преведем през един прекрасен, пролетен и много панорамен маршрут, който започва от Клептуза, минава през пресечната точка на Меридиан и Паралел, след това минава през няколко панорамни площадки с красив изглед и стигаме до връх Трушан. Също минаваме и през местността Мечта дупка, която, оказа се, не е само местност. Тези и още други интересни моменти от прехода ще разберете по-късно, но сега да ви покажем нашата прекрасна природна забележителност Клептуза, която днес е и наша изходна точка. Въпреки всичките политически неуредици, Клептуза винаги е била емблемата на Велинград и едно прекрасно природно бижу. В Родопите той е един от най-пълноводните извори на Балканите. И така нашата група в този хубав слънчев ден се отправя по зелената маркировка към пресечната точка на Меридиан и Паралел. С радост виждаме, че вече и билките са цъфнали. Специално игликата има страхотни свойства за човешкото здраве, понеже подпомага съня и доброто кръвообращение. Затова не пропуснахме и да си наберем. С добро споменахме и хората, които преди години са се потрудили да направят чешми в гората, за да бъде тя гостоприемна за туристите. Ето и вековните дървета, които се намират в защитена местност Клептуза, и неусетно пристигнахме до пресечната точка на 24 меридиан и 42 паралел, която е точка от световно значение, защото има само 360 меридиана и 180 паралела и два от тях се пресичат тук в Велинград. Макар и малко встрани от маркировката, избрахме най-панорамната пътека, за да може хората да се полюбуват и на силуета на Стара планина, като връх Ботев се вижда заснежен в края. А тук между дърветата се вижда всъщност и дефилето Велинград Варвара, т.е. скалите надвиснали над него, и разказахме някои много интересни, но малко познати факти за геоложкото и петроложкото развитие на това дефиле преди милиони години, които много малко хора знаят. И вече слънцето е в своя апогей, а ние продължаваме без пътека и без маркировка, за да може хората да видят един безименен, но много обзорен връх, на който личат човешки всичания и разпилени камъни. Най-вероятно върхът е имал стражева функция именно заради своята обгледност. Нека сега да разгледаме малко из дрона. И вече пред нас се открива една голяма част от Чепинската котловина, като долу в дъното виждаме микроязовира, след това дефилето Велинград Варвара, Процепа и Стара планина, Рила, в далечината белите панорами на Пирин и какво ще предстои, ще видим по-нататъка. Това, което исках да обърна внимание отново, е как последните родопски ридове, т.е. най-северните части на Родопите, отляво Алабак и отдясно Къркария, се сливат, за да образуват дефилето Велинград Варвара, и в далечината, както ви казах, личи силуета на Стара планина, ако се вгледате. Ето я и нашата безотказна дружинка. Сваляме дрона, за да може да продължим нататъка през една вековна гора с огромни дървета, изключително енергийно заредена. Вижте какви чудновати форми имат дърветата, понеже са на билото, най-вероятно са пострадали в някакъв момент от мълния или от някакъв друг вид и затова са така разцепени. Тук виждаме Пирин. Продължаваме по червената маркировка, на някоя скална площадка си намираме местенце, за да разгледаме отново. Пирин, най-вероятно това са върховете Безблоки Полежан, това е кариерата Лепеница, която виждате, и най-в далечината се вижда третия по височина връх Сютка, който северните му склонове още са заснежени. Сютка е третия по височина в Родопите. Продължаваме по пътеката и остава още много малко до връх Трушан със своите 1267 метра надморска височина.
Избрахме маршрут, който да е максимално най-лежерен и физически неангажиращ. Днес върха е окичен с голяма и богата растителност, но в миналото не е било така. Трушан е имал стражева функция и за нея ще ви разкажем по-късно. Намираме табелата на мечата дупка, изпаднала на земята, и докато доктор Станчев я оправя, ние се любуваме на здравеца. И следвайки една малка тясна пътечка, любопитството ни отвежда точно до мечата дупка. Дали реално е обитавана, може да се спекулира, различните хора ще кажат различни неща, но тъжната реалност е, че в Велинград има много бракониери и животните са изключително предпазливи и плахи. Мечките винаги си правят хралупите под струпване на камъни или под корени на големи дървета. Закачихме обратно табелата и е време да се връщаме. Минахме и през връх Трушан, Клептуза, Сивек, Босак. Това са стари тракийски наименования и никой не знае какво означават, но са се запазили още от тракийско време, защото са били от изключително значение. Ето виждате каква панорама се открива от връх Трушан. Виждат се изключително много територии и имайте предвид, че върховете, които са били с стражева функция, винаги са се държали обезлесени, за да може да е възможно най-добра видимостта. И така прибираме се обратно по червената маркировка, отново се любуваме на красиви природни образования и вековни дървета. И потегляме към Маркови скали. Вижте как старата маркировка буквално е погълната от дървото. Ето ни и нас на скалите. Разказахме на присъстващите и за легендата за Маркови скали, защо те се казват така. Това може да разберете на някои от другите ни походи. От опит ви казвам, че тази гледка никога не омръзва Велинград и планините около него. Нека сега дигнем дрона. Малко е ветровито и заради това дрона се разлюлява, но целта е да видиме скалите и Велинград. Сядаме и на заслужена почивка с чай, вино, плодове и хубави мезета. И на връщане си набрахме борови връхчета, защото точно сега има сезона и те са изключително полезни за бронхите и за хора, които са изкарали болести, свързани с горно-дихателните пътища. Последна гледка от Маркови скали и се прибираме обратно по същата пътека на Клептуза. Това е от нас. До нови слънчеви срещи!